През лятото на 2012 година Загорка стартира мащабна промоция, чиято цел беше не само стимулиране на продажбите, но и да лансира новата 2-литрова PET бутилка. Базирахме комуникацията на любимото лятно занимание на всички българи – ваканцията. Загорка предложи на потребителите възможност да спечелят лятна ваканция в България за 6 души, като те можеха да изберат да я прекарат по 3 различни начина, според вкуса си – с кемпер по-бразилски, с кабрио като французите или на вила в гръцки стил. За да участват в томболата за големите награди, потребителите трябваше да регистрират промоционални кодове чрез SMS на специален промосайт или заедно с приятелите си във Facebook, чрез специалното ни приложение за колективно участие. За да наложим бързо 2-литровата бутилка, раздадохме 20 000 от нея, като малки награди в промоцията. Спечелилите можеха да получат наградата си в над 1000 магазина в цялата страна. Загорка вече е в 2 литра и на гореща цена, за да спечелите с компанията българско лято на световно ниво. Прекарайте го в блажено безвремие в гръцки стил. Елегантно, както го обичат французите. Или диво и вълнуващо по-бразилски. С кемпър, с кабрио или на вила избирате вие. Търсете промоционалния символ на етикета и можете да спечелите още 1000 награди. Научете повече на Facebook страницата на Загорка. Кампанията се разви в телевизия, външна реклама и интернет. В края на краищата подходът се оказа успешен, за което говорят резултатите. Близо 50 000 участници, 25 000 създадени профила, 1 милион регистрирани кода. Изключително успешно представяне на 2-литровата бутилка, което доведе до покачване на консумацията в тейк-хоум пазара. Общ ръст на обемите спрямо предходната година от 15%.